ще се опитаме да внесем разяснение. Се вижда три от лицата с червено тояки ръководителя на сдружението, а този, който остава в страните, вече самите три лица, които са намерени мъртви на по-късен период, са субтитри как роднина на едно от лицата сподели с нас, че в последните месец-два е споделяло, че има страшна психическа нестабилност в сдружението и отчаяние от действителността, целите, които са си поставили, изпълнението, което действат, отношението на държавните органи към тях, сдружението на техните спонсори към тях, и те не виждат смисъл за продължаване на тяхното сдружение, на дейността на тяхното сдружение и техния път.